Не, къде ли отиде? Ще изпусне хубавата сцена. Кандис най-накрая успя. Изглеждаш чудесно. Моторизирано конче ме дърпа. Оставя другите зад мен. Не, че се хваля, но моята колесница е 1000 години напред. Като говорим за това, не е красива, но ме вози докъдето поиска. Качи се в моята колесница. Когато чуят, че пристигам, всички ме питат, откъде си я взел. Не е нужна врачка, за да ви каже колко добре се чувствам. Ще организирам жестоко парти на колела. Защо колесницата на Бюфорд има шипове? Безразсъдно и опасно нарушава движението. Много са загазили. Има и катапулт? Какво сме мислили? Телефонът ми! Ние какво готино имаме? Стойки за чаши, сладко. Да ги настигнем. Момичетата! Аз не се провалям, грамадни ми друже! Използвай главата си и измисли нещо. Именно! Ще използвам главата! Точно така! Нави искри! Фърк, подушваш ли нещо? Нетрадиционен начин да използвам главата, но е ефикасен. Трябва да го правим по-често. Хайде, момичета, по местата! Съжалявам, няма правила. И сега какво? Използвай главата. Хей, върни се в твоята колесница. Като говорим за моята колесница, тя има 100 конски сили и 2 големи колела. Качи се в моята колесница. Ти си вторият, защото аз съм гладиатор номер 1 на света. Качи се в моята колесница. Че здрава е моята десница. Питай когото поискаш. Виждаш ли ме да идвам? Най-добре е да бягаш. Близо до палачинковата къща сме. При Пол Бънян храната е добре, но не прекалено. Ето я. Панталоните нови ли са? Изглеждаш по-слаб. Скъпа, виждала ли си ключовете? Виж, това е Пери. Хванах те. Къде беше? Какво е пък това? Получове, полубик. Това е Минотавър. Казвам се Норм. Норм, Минотавъра, давай Фърб. Чакайте малко, качете и мен. Кандис води. Давай, Кандис. Някой да ми помогне! Знаех, че ще ти хареса. Следващия път ще вземем и жените си. Кандис победи! Това беше най-хубавото състезание с конкосачка.